съм кандидат за общински съветник на местни избори 2023 година към коалиция Граждани за общината. Ако мислите и смятате, че ние можем заедно да направим една по-добра община, която да просперира, да имаме успех и развитие в образованието, културата и инфраструктурата, изберете номер 14. Нека работим заедно! Здравейте, казвам се Младена Германова. Град Драгоман е моя роден град, затова тази година реших да се кандидатирам за общински съветник. Смятам, че мога да допринеса с идеите си за развитието на образованието, културата, да привлека много инвеститори в района, за да се открият нови работни места. Гласувайте с номер 14 за коалиция Граждани за общината. Казвам се Гергана Якимова, кандидат за общински съветник от коалиция Граждани за общината. Моят интерес и фокус е специално върху развитието на микробизнеса, малкия бизнес и предприемачеството в рамките на общината. Добър ден! Казвам се Еленка Симова и съм кандидат за общински съветник от квотата на Граждани за общината, коалиция Граждани за общината под номер 14. И имам желание да помогна с неща, които виждам, че мога да провокирам като отваряне към осветяването им. Едно от тях е, тъй като аз съм от село Калотина, от границата на Калотина до попоречието на река Нишава, срещу течението, има толкова обекти, които по благоволение на времето все още съществуват и са велики като история българска, която не трябва да се забравя. Това са храмове, строени, може да се спори, но аз съм чела доста за тях, между 12 до 14 век. Единият храм в Беренде, за който професор Божидар Димитров, светла му памет, искаше да премести като стенописи в историческия музей, но имаше спорове и не го направи. Това са залежи на нашата история и духовност. Тръгвайки от границата, в момента настръхвам от вълнение, защото България е велика, България лежи върху история, върху енергийни центрове, България трябва да възкръсне. Исторически имаме толкова много обекти, които говорят за много стара история, която не бива да се забравя, и времето е било благосклонно, за да и до ден днешен да съществуват тези храмове, които са в района на Калотина, които първия храм е от границата, намира се до самата граница с Сърбия, срещу поречието на река Нишава. До Годеч има толкова много, поне 4 църкви, които трябва да бъдат осветени и да бъдат популяризирани, да носят и туристическо развитие на този район, за което е нужна инфраструктура, да бъде подобрена инфраструктурата.